Тези слушалки ще ви отведат в ново измерение на музиката. Слушалки Tactical Space Force – космическо аудиоизживяване. С Bluetooth 5.3 технология тези слушалки предлагат стабилна връзка до 10 метра и кристално ясен звук, благодарение на ENC шумопотискане. Дизайнът е вдъхновен от космоса, с формата на космическа капсула и прозрачен капак, добавящ елегантност и футуристичен стил. LED индикаторите показват състоянието на батерията, а сензорното управление улеснява управлението на аудиото. Слушалките са леки и удобни за носене навсякъде. Комплектът включва 3 размера силиконови тапи за идеално прилягане, USB-C кабел и удобен кейс за зареждане и пренасяне. Капацитетът на батерията на слушалките е 30 мАч, а кейса е 320 мАч. Слушалките издържат до 6 часа работа, а заедно с кейса до 20 часа. Времето за пълно зареждане е 3 часа. Тези слушалки и още много други аксесуари за телефон може да намерите в нашите магазини на Mega Device.